Съдии и служители на административния съд в Смолян се събраха в актовата зала за официалното встъпване в длъжност на съдия Колчев като председател на съда. Той беше избран единодушно за втори 5-годишен мандат след процедура в съдийската колегия на Висшия съдебен съвет. Лично за себе си аз нямах никакви притеснения по отношение на тази процедура, защото смятам, че той има достатъчно още какво да даде на този съд, плюс това, което е направил сега. Смятам, че неговото управление беше достатъчно добро, но очаквам още по-добро управление през следващите 5 години. Пред председателя на Върховния административен съд Игнат Колчев подписа акта за встъпване в длъжност. Много трудно е да застанеш пред съвета и да кажеш: аз смятам за в бъдеще да направя това, това, това. Къде си бил 5 години? Така че това е в основата на нещата. Работих 5 години, 6 години всъщност, сякаш утре ще се ява да се отчета пред съвета. Смятам да продължа да го правя. Още 5 години или колкото трябва, но за мен е важно хората да знаят, че административен съд Смолян е един остров на сигурността. Остров, в който те могат да си потърсят правата и да са сигурни, че когато се прави, ще получат защита. Съдия Колчев има над 25 годишен съдийски стаж, бил е председател на районния съд в Смолян, заместник председател на окръжния съд и председател на административния съд в Смолян.